Наживо сме с оператора Николай Георгиев на новия участък от Буховци до Белокопитово от автомагистрала Хемус, който буквално беше открит преди минути. Участъкът е сложен за изграждане, тъй като по него има 7 виадукта, 8 мостови съоръжения и 10 селскостопански подлеза. Важно е да кажем за шофьорите, че пътното платно е по-тясно и затова максималната допустима скорост за движение е 120 км. Вижте какво каза регионалният министър Иван Шишков минути преди да пререже лентата. Наистина изключително едно събитие, което може би е чакано не само за целия регион, а е чакано може би и за голяма част от България. Независимо, че участъкът е само 16 км и половина, все пак това е една стъпка напред към изграждането на автомагистрала Хемус. Благодариме на строителите, благодарим на всички участници в строителството. Имаше проблеми, знаете, по време на строителство. Важното е, че всичко лошо е минало зад гърба им. И важното е, че в днескашния ден аз като регионален министър мога да ви покажа, ето вижте, това са двете разрешения за ползване, за частта на магистралата и за пътния възел, който виждате отляво. Сега ще ги връча на шефа на АПИ, защото от тук нататък стопанина на този път е Агенция Пътна инфраструктура. Надяваме се наистина за безаварийно движение по пътищата и за добра поддръжка, включително и за зимната поддръжка, която ни очаква за тази зима. Много ви благодаря за това, че уважихте наистина труда и усилието на както на Агенция Пътна инфраструктура, на Министерството на регионалното развитие, разбира се, и голямото усилие на строители, надзори, на всички участници в този процес. Благодаря ви. Строителството на магистралата започна през лятото на 2018 година и струва на държавата 120 милиона лева.